Arje, han skål språket. Ви го правихте? Те се прибиха. Как я дига, като малко дете? Не. Семейство Гешеви. Семейство Гешеви, познаваш ли? Нико, ела. Нико. Оле. Не, моля се, само не, моля се. Сега ще ни горина. Кажеш колко съм, ей! Ай, сега двамата наговорете го, трошите. Айде върнем да се. Как се е това? Супер, чисто, супер. Тук вече не може да разбереш кой е, бате. Те всички целите обял са на... Кой говори? Допълнително се вземе. Допълнителна трудност, а не? Гледай. Може би ще остигна. Това му замутра да бъде. Конче, замръзна ли ти му ръце, мата? Човек, това остави сега. Конче, ела ти направи нещо. Ама, бъде такъв пустъга. Конче, ела ти направи нещо. Не. Конче е горкия. Конче с нас нежен човек вече. Кой си ти, бе? Вече се задия! Не, Динко, моля ти, не успям са. Сашо, не! Айде. То конче. О! Идвам, чакай. Вале! Разцепихте ли се? Аз не знам да дигам. Да беше там щангида? Да не става борът.